Тук съм заедно с Жужи. Да, това е кучето ми Жужи. И съм решил да ходя до Срънчо. Там наистина има една много яка гледка, която си струва да се снима. Така че дълъг да ме очаква, да ставам да се оправям. Така, ако съм брадясал, трябва да се оправи това чудо. Така, ето ни пак на поредното пътешествие. Както казах, насочил съм се към Срънча и съм решил да изпека там нещо за ядене. Наистина добре ще си съчетае хапването с гледката, която ще е там. Така че нека продължаваме. Сега в момента минавам във Виница на път за Алеко Константиново и оттам към Срънча. Видях, че много хора са видяли и харесали предния клип, който качих, а той беше от Пазарджик до Свети Константин с колело. Последно, когато видях, мисля, че 70 и кусур човека го бяха харесали, което наистина значи много за мен. Благодаря ви, че сте си направили труда да цъкнете на клипа и да уважите труда, който съм положил. Също така прегледах коментарите, които са оставени. Един от вас беше написал да карам с каска и едно друго момче беше написало да карам с малко по-вдигната седалка. И като видях този коментар, малко ми стана забавно, защото не съм един от най-дългокраките и като ми е вдигната седалката малко нагоре и ми е малко неудобно да карам. Така или иначе съм я вдигнал в момента малко по-нагоре и наистина се усеща разлика. Но иначе да, благодаря ви, че оставяте такива коментари. Това наистина значи много за мен. И още един човек ме беше поправил, че още в началото на клипа, като споменах, че ще карам до Свети Константин и Елена, това всъщност не е официалното име на селото. Казва се само Свети Константин. Свети Константин и Елена се намира до морето. И като стана въпрос за морето, другата година се готвя да направя Пазарджик до морето с колело. Сега го този звяр е тук, така че определено ще посетя Свети Константин и Елена. Така че да, надявам се до тогава да съм се изтренирал доста, за да мога да свикна да карам на дълги разстояния, защото не ме разбирате погрешно, но предния път дори и тези почти 70 км, където ги навъртях, взеха доста от силите ми и се чувствах доста уморен накрая, което е нормално. В смисъл това бяха някъде към 6 часа каране. Така че да, до другата година се надявал да съм се изтренирал изцяло. Сега като е вдигната седалката, малко повече равновесие паза, като карам без ръце, което е супер. Отдавна вече минах Алеко Константиново, сега карам на път за Срънча и ми остават около 6-7 км докато стигна там, така че сме напред. Така, лека поправка, бяха километър и половина, два някъде, не знам откъде ги извадих тези 6-7 км. Сега имам още малко изкачване до там горе, почти, и ще съм на мястото, където трябва да бъда. Много жега. Опасно да се кара в тези жеги. Тук малко трябва да побутам обаче, защото наистина се изморих. Вече сигурно 6 км карам без да бутам. Почти стигнах. Остават ми още 5-10 минутки, докато го изкача това цялото догоре. Така че продължаваме.
Моля? Не ще. Не ще аз. Значи колелото, вижте. От Пазарджик до тук карам. Мале, това дори докато го бутам, се изморявам. Нагоре вече продължава да е доста стръмно, защото има доста падащи камъни. Чакай, не мога да си взема въздух. Обаче гледката е един път. От тук се вижда Пазарджик. Стигнах в крайна сметка. Това е парка, това е мястото, което исках да ви покажа. И тук просто гледката е невероятна. Тук вече надолу се продължава, ако иска човек да посети и другите забележителности. Обаче забележителността, която аз искам да видя в момента, е храна. Защото съм освирепял от глад. Ето тук съм се намислил да си направя барбекюто. Я да ги огледаме сега малко по-обстойно. Да видим кое барбекю е най-чисто. Така, това тук изглежда приемливо. Я да видим това там. Това тук ми изглежда най-читово като цяло. Мисля точно ето тук да си изпъка нещо да хапна. Така. Взехме това. Да сега дали ще пасне. Пасва си перфектно. Така. Дойде момента, в който най-сетне правя така. Опа! И почвам да ви показвам какво съм си приготвил. Взел съм дървени въглища и да, през целия път карах с тях. Бяха ми тук в раницата. Мокри кърпи, нож, запалка. Тук вътре в тази ходилна чанта ми е храната, която ще изпека. Това тук е скумрия с зеленчуци и зрял боб. Това тук е сок и хляб. Стане ли работа? Еми, дано да стане. Ако си базикал циганки, ще стане. Що намериш някакъв? Еми, не можах да намеря повече. Това бяха край тук. Сам се запали. Аз като идем, тук си носи от къщи. Еми, една турбичка. аз за това трябваше да помисля преди да дойда тук. Макар че съм си от тук, пак тук всичко ме тук съм ходил за дърва и какво ли не. Бе, супер. Значи сте голяма. И пак си нося. Ако стенеш тук долу покрай борщите, ще има. Те взеха, че тук се насъбраха хора. Вече стана работата, бе. Чай, това го слова тук долу. Нарочно я измивам, за да помекне още повече. Така. Сега ги оставам да се изпекат.
Така, преди малко ми казаха, че тук долу, ето там долу вдясно някъде има малко чешмичка. Така че ще слезна набързо с колелото, за да видя дали наистина има чешмичка. Последно, когато идвах тук, не мисля, че имаше там такава чешмичка. Сега ще проверя. Има бе. А дали бачка е отделен въпрос и не бачка. Ужас. Връщаме се. Така, я видя какво става с пържолите. За обръщане се. Така, май са готови. Само трябва да ги махна от скарата. Оп, това изглежда хубаво, бе. А сега другото. Така изглежда супер. Така, дай сега да си го загасим това. И така, целта е изпълнена. Сега тук ще си хапна ето това тук. На ето тази гледка. Доволен съм. Така, аз вече приключих. Това ще е за сега. Ето тук даже съм оставил въглищата. Ако някой друг, нали, иска да си направи скаричка, да си има вече подръчни материали. И така, бих ви показал какво има ето там. Малко по-надолу където е. Обаче няма какво да се види. В смисъл е гора, пък и не съм се опитвал да ходя там. Но ако реша в крайна сметка да го правя, това ще бъде история, обаче за друг клип. Интересното за Црънча, между другото, е, че има над 20 тракийски могили и останки от антично селище и крепост от 5-6 век някъде. А името му произлиза от старото Црънец, което значи Калугер. Така че това ми се стори наистина, че е доста интересно, затова ви го разказвам. Така че да, сега обаче взимам си чантата и газ към Пазарджик. Няма как да пропуснем най-съществената част, тя именно е спускането. Така че трябва да внимавам тук много, защото е много стръмно, както виждате. Има много камъни и заради една погрешна маневра, като е тази с кормилото, може да се прибия някъде. Обаче гледката е един път. Така, тук следва острия завой. Няма да се спускам обратно към Алеко Константиново и ще се спускам към Девърщица, за да ми е по-дълъг пътя. Никой няма да умръзне това. И така, хора, прибрах се. Сега оставам да направя така. Жужи! Жужи, ела! Жужи!
Ето тук, звер. Кажи чао. Това ще от мен.